И здравейте фена на GameBG, аз съм Антоан Христов, а вие сте с втория епизод на поредицата Dwelling Network. В него днес ще играем мачове. Надявам се предишния да ви е харесал. Прави всичко възможно. Чакай да сетна този дек. Default, Join Ball, Single, Damage Deck. Аз вчера играх с него, добре се получи. На два пъти съм малко да победа, но победих само един път. Жал. Бих ли то? И сега бих искал да съм първи. Леко сбила. Какво се прави? Много добре карти. Сет. 1000. Аз губа 500. Не си ги. Пак 500 от тебе. Окей. Защита тази карта и End of Turns. Да видим какво ще направим. Не е никак зле тази карта. Атакуваш ли? Не съм сигурен. Аре са 1900. Добре. Така. 500 губиш. Аз се добавям толкова. Както виждате, почти я загубим. Това момче. Но се получа. Да видим се. Пак ще атакува. Грешна му тази стъпка, бе. Сега едни 800 точки да махнеш, няма да е зле. Вижте колко много точки губи той. Аз не съм загубил нито една в този дуел. Той би трябвало да е малко по-силен. Не, май аз съм по-силен. Не ли май той е по-силен, не знам. Така, губи 800. Аз съм в момента даже мога да направя така дуела да свърши почти, но айде. Ще го изчакам. Няма да правя прибързани действия, въпреки че то вече е почти ясно кой печели. Вот вам. And this card is tribute summoned. Be tribute dragon tube. You can target up 2 face down special card to open. Destroy 2 stars. Okay. Alright, fine. Гледайте сега. Дуела свърши. Нещо се остане на малко точки. 1200. Окей. Браво. И пак 1200. Абе, какъв късмет извади, остана на 100 точки. Ми трябва само една карта. Ще сигурно имам. Целият ми дек трябва да ми се падне. До следващия ход би трябвало той вече да... Ето я. Хинотама. Чакай се. Да му напиша ГГ. Активет. Не! Окей. Няма 100% следващия ход ще ми се падне подобно нещо. Да видим ти до тогава какво ще направиш. Той играе с дракон век. Ето. Как нещо. Ето. На следващия ход всичко свършва. One turn. Има един ход да ме победи. Един ход има. Да видим дали ще ми отнеме 8000 тежки за един ход. Какво? Тази
Friday conflicts of mass on the Friday show target to skip your next job face. Окей. Те го дестройна. Да загуба така малко точки сигурно иска. Айде де. Open quit. Да, то нямаше какво да направи. Щеше да я унищожи, щеше да ми причини загуба от 2400. Следващия ход щях да му сложа един кънтър, 1000 point за всеки кънтър, като го пратя в гробището. А на всичкото отгоре, следващата ми карта е тази, Position of the Old Man. Мога да му отнема 800 точки или да си добавя 1200. Така че аз просто ви казвам, в моя дек почти сигурно няма как на всеки ход да ти се падне карта. Добра карта. Ето, пак спечелихме и пак правим дуелче сингъл. Чакаме някой се появи. Появи се, ето. То не е зле. Като играч, не видим дали ще можем да го бием. Аз лично не съм сигурен. Защото... това освен ми даде хартията. Чакаме. Не е лош играча, както го виждам, но ние пък имаме нашия верен деймидж дек. Така че няма да се предадем. Ако аз бях първи, ще да изгледам добре. Сега ако направи нищо през тохът, тогава па ще е най-добре. Да направи вече. Какъв му е дека? Сега да знаете, като се меша дека ми забива при мен винаги, когато се извинявам. Не знам поради каква причина. Имам 5 карти в момента. Ако активирам тази, ще му отнема. Се слагам в дек. Ето виждате, едва сега трябва да се размесва дека. Там. Така. Екстра. Добре. Пак меша дека. И ми дава ход. Мерси. Я да видим тази карта. Персоните ми печат. Ето много така. Graveyard. Special Summon. Окей. Значи първо сетваме тази карта. И ето добре, че му отнеме 1000 точки. 1000 точки. 1000. Би трябва да се знае, но все пак. Да му го кажа. Добре. Лакази 800. Това 100% отне. 1000. Разгуба 500. Добре, загуби ли той. Сетваме тази. И приключваме хода. Приключваме търна. Оф. Добре. Да, кой чудовище си избираш. Сега пак би трябва да забие. Може да не забие, не знам. Да трябва да видим. Да, не заби този път. Се направя по-често, не забива чак толкова. Дарко! Ах ти! Така ли ендваме търн? Нарочно си го направих ти. Оу! Оу! Боже! Това брата ме хвана неподготвен тук. Прави малко екстра. 2300. Жа да си взима карти. Имам щита гарна, така че
Няма какво да ми справи. Ова 2300. Не е хубаво. Изравняхме се по точки. Next turn. Ода. Ода. Айде сега губи 1200. Ще остане на 4000 точно. Да. Скоро си ги. След това на големия щит гардна. И приключваме хода. Но това е лошо. Да, такова и ефект. Добре. Не е проблем. Се притесняй, не е проблем. Чести окарам. Това може би ще го загубим. Какво? Бомба! Добре, ама не можем атакува с нея, разбрани. No, you can't! You can't! FF Mint Control. Да ти каунат ми, ней! Yes, but in next turn I have no. Не така както той ми го разправя. Come on, rolling. Okay. But I know. Не знам, уважаеми зрители, той иска да ми го направи в това чудовище, а след това как ще ми го върне? Трябва да унищожи директно чудовището. Аз не знам той колко неща направи. Така. Това не е никак чест. Сега ще чакаме Амин. И така, уважаеми зрители, виждаме, че нещо в публик чата, той каза, че е питал в публик чата, но аз не виждам някой да ме отговорил. Yes or no? Никой не иска да му отговори. I'm bored. Никой не иска да му отговори.
Никой. То не е никак известен. Само си говорят тук за Наруто, някои хора и на него никой не му отговаря. Просто толкова е смешно, че не знам, мога да повярвам. Да видим. After така, go lost nobody. Шино. Сега пък и админ се включи, не идва при нас. Админ. Coming into. Така, да видим за нещо. Нищо. Казах новина. Не дойде. Така. Видим още, че няма абсолютно нищо. И админ не се е появил. Just asking where is the side deck for така. Май го питаха нещо. Сока каши срещу убито. Леле! Много в игра Yu-Gi-Oh! се говори за... Виждате... За вас, уважаеми зрители, аз напускам този дуел. Просто то не се търпи. You are cheating. И така, да поразбием малко. Но сещате се. Извинете, но аз търпа, но той иска да го чакам в публик чата или админа да дойде, да не правя аз клипове за вас. Аз този клип го правя за вас, не за мене си. Така че, аз мислих, че ще дойде така горе-долу веднага, що ми приде, почваме да дуел. То пък уитна, спечели. Много смешно се получи с това. Join pop. Ready съм, бе. Не се... Опа! Майко! Тук умрехме. Той е направо мастър на дуелите. Виждам с каква снимка и с колко експит и с какви протектори е на всичкото отгоре. Ох, дали Damage Deck може да победи такъв силен човек? Знаете си. Хайде ви! Значи вижте колко трябва да го чакаме. Като... Накрая да ти го напиша, а? Толкова ли е трудно? 1000. Професионал дуелист. Добре. Погрейв. След това. Пак 1000. Сега, ако това не го разбере. Чакай, бе, мисля. Ей, вижте ли. Хайде сега пак 1000. Аз губа 500. Той не може да приеме истината. Да загуби 1000 точки. Айде 500. Виждате колко много точки му отнех. Цели 3500 се отнемат оттенки на бърза ръка. Сетваме това и това. Както виждате. Това е перфектен ход. Изиграхме всичко. Какво е това? Оу, той играе с дек Dark World. Оу. Тоест. Ужас. Няма се получи моето момче. Няма. 800.
Виждате, на един дъх ми отнехме малко повече от половината точки. Но сега Гардна трябва да го прехточа в... Не 500! Чакай, то може... Да, 300, окей. Няма проблем, значи. Така. Activate Wave Motion. И това трябва да атак. Не, трябва да е цветен. Но ще му активирам това. Да видим какво ще направи. Трибют Шиман. Баниш. Никак не е хубаво. Никак не е хубаво. Едното ще го унищожи, ще му отнема 1000, на другото ще му отнема на мене 2200. Ужас. Не. Yes! Той ще прави нещо Хюспансър. Нещо подобно. Мале. Коя? Пише Once per weekend. Fates Up. Professional. Fates Up пише. Сега добре. Последно това ли избра? Тоест всичките ги пренареди. Всичките ги пренареди да се почуди да разбере накрая. Какво е това сега? Не. Какво е? Не съм съгласен. Activate. Сега сигурно ще ми каже ефекта на тази карта. Ама той не я искаше да разстройне. Какво направя? Не ми е селекна. Трябва да ми я селекнеш, бе, моето момче. Разбери го, бе. Ако не я селекнеш, е лошо. Айде де. Това е голям тъпанар. Вижте тази карта. Това е огромен. Просто огромен тъпанар. Съжалявам се така, че го обиждам, ама... Go on. Просто как може да не го забележи това? Take damage. Ай! Окей. 2800. Но това не е много добър демидж. Добре, ще да стройна. Разбрахта. Това като гледам може и да ме бие. Само една карта може да ме спаси в този момент. Не си ти, бе! И сега не мога и да активирам на всичкото отгоре, дами и господа. Защото неговите не са над 3000. If you're gonna fly higher than... що не е 3001? Май нещо... Нещата може би ще свършат преждевременно, то да трябва само една карта с 1300 точки, аз съм пътник. 1300. Трябва му карта с 1300 и аз съм пътник.
види. Google. Това означава само едно. Да, това ще играя. До... Гага. Ето, виждате. Nice deck. Ето тук се тръгна. И мисля това да бъде епизода. Ако искате така малко, защото да си почина, ще гледаме един дуел. Видим как играят някои професионали. Малко е силни. Не завършихме много добре тази серия, загубих. Мисля, че да, един път спечелих, един път загубих и един път кликнах, защото не можех да го чакам повече. Това е докато дойде да мине или нещо подобно. Добре. Нека да бъде първият дул, който беше. Ето, две, да, той ще се избера. Morgan Style срещу Chaos Empire. В Dueling Network има и специално прозорче, което е един сайт, който продава карти Yu-Gi-Oh! Много добър сайт. Някой, който се интересува да си купува карти Yu-Gi-Oh! Аз ви препоръчвам оттам. Другият сайт е WishToys и Shop 2. Там нещо си ще ви излезе, като напишете Yu-Gi-Oh! Naruto and Pokemon. Той трябва да ви покаже всичко най-добро в дуелингите и другите неща. Като гледам, може би няма да тръгне скоро. Така трябва да го спра. Съжалявам за това, уважаеми зрители, че не се получи да изгледаме този дуел